През май, посветено на Ангел Тодоров. През май е небето най-светло и чисто. Реките пенливи и бързи текат. Лъчите игриви ни милват златисти, треви зеленеят, цветята дъхтят. Ликува и пее природата буйна, и всекоя младост през маят цъфти. Със свежест ни къпе зора светлоструйна, политаме с нови крилати мечти. Но в майското утро на своята младост е паднал тук ангел неравни борби. Било е и робство, и гнев, и нерадост. Поклон пред героите, сведете глави. Уважаеми присъстващи, дами и господа, днес ние отново засвидетелствахме своята признателност към подвига на Ангел Тодоров и към всички геройски загинали за свободата на България. Падалите за свободата на своя народ и родина ще останат вечен пример за героизъм, родолюбие и всеотдайност за народното дело. Преди малко видяхме и новото издание, книгата за Ангел Тотев Ковачев, Ангел Тодоров, която излезе по повод 138 годишнината от неговата героична гибел. И от името на желязката и разградската общественост изказваме искрено уважение и дълбока благодарност на професор Георги Бардаров, който е съставител на сборника, за неговата изключително полезна и задълбочена изследователска работа, за да се съхрани в паметта героичния подвиг на разградския ботев четник Ангел Тодоров. Благодарим за съпричастността и съдействието на всички, които подкрепиха идеята за реализиране на това издание. В сборника участват мнозина автори, но нещо повече. Може определено да се каже, че това е книга на цялото общество, книга на човешката памет и признателност. Тази книжовна памет е най-устойчивия във времето паметник. Подвигът на героя от Мерва поляна ни е необходим и днес, ще бъде нужен и в бъдеще. Да осмислим подвига на героите и националния идеал, зададен от тях. Поклон пред загиналите за свободата на България. Благодаря ви за вниманието. Вашия по-красив, защото нашия е много такъв един такъв сбит, пък вашия си го направили много красив. Вашия просто не е декоритър. Как я нападаха всички, нали, мила? Като никой какво си мисли, че мила. Той спи нашия, още не може да се разсъди. В колата. Да, аз казах му, той го дрипне, защото още са нали? Нали, баба? Искаш ли да ти го подаря? Защото му изкъсано листеница. Имаш какъв красив букет имаш. Да, ма много красив вашия букет бе. Иде да го приберем към букетите. Историческото наследство на село Жена. Тя е открита в 1981 година, когато се празнува, се отбелязва всъщност и 60 годишно юбилей на читалището, което е основано през 1929 година. Отбелязва се с 2 дни за къснение, защото са правени ремонти на сградата. Сградата започва с... е била бременна си. Било е кмет. Кмет, значи не е за обаща. Сградата започната 60-та година и 69-та е открит. Но след това продължават ремонтните дейности. Не може всичко да се бъде. Музейната сбирка е направена по инициатива на местния кревет Никола Данчев, който участва и в архитектура и план на сградата. Неговата история също е малко интересна, защото той като ученик е излязъл от Желява и бил е студент, завършва архитектура, започва работа в това такова предприятие и при него идва план за читалище в Желява.
неговото родно място, но читалището не е било с този план. Било е на един етаж, трябвало да бъде само салон, голям салон на първи етаж и библиотека. И той решава, че както тогава го наричам конюшна, няма да се строи. И прави сграда. Не, твоето не е конюшна. Прави сграда на 2 етажа. Долу на 3 етаж имаме голям киносалон с сцена, гримьорна, котов там, бали, тоалетни, две малки зали репетиционни, фоае, тук библиотека в 2 помещения, балкон за самия киносалон и той още тогава предвижда тези тук стаи да бъдат музеи. Сега заповядайте. Първата част. Ти снима там. Заповядайте. Тук са събрани вещите от грижа. Всичко, което е тук, е събирано от къщите. И е отдадени грижа. И нас такова не се това. Дори ли се Не, трябва не знам, в София не се така се прави. Все умно. Ето това се. Всички пъти се използват за география. Може са дума. Вижда се агнето в пеща, слага се в това нещо и тогава се отива на църква, за да може това да го молитви, да се разчупи там. Обичай е бил такъв, че всички се сядат в това на църква. Там се скапали, там се черпили, защото при нас е развито било повече животновъдство. Заради както почти всички са били взимани в ръце и за тях е такъв голям празник, който трябва да се връща. Кога е празник? Празникът на селото е на Спасов. Той се празнува преди само на Спасовден, а сега празнуваме първата събота след Спасовден, защото Спасовден е в четвъртък. И аз съм спас, ще дойда. Айде, четвърта. Връщи към долу има и подница. Нашла вие. Вие българи на майката. Да, голямо. Знаеш, то се поставя, докато му изправя жаравя се в жартра, разглява, селника, слага се кръчника и се засипва. Този човек, който също трябва да следяни, който следи Често по други. Там правят хляб по подноса. Как казвам. И брат и аз сме много крайни. Много крайни. Мразя продажните българи. Мразя. С Волен Сидоров говорят, аз към дома на вас, аз ще освободя вас към... Пак той открива точно кой е неговото име, да, четника. По негова инициатива се правят тези чествания вече. И по негова инициатива ние сме тук. Да, преди това има Но чествания. и вие елате на гости, цялата компания. Не музей имаме ли? Имаме. В Топчи аз ще заведа. В Топчи, да. И не, да видиш някои работи и там. Капански музей. В Стей Капански. Капански музей. да. Това е. Ганчо Йорданов там. Казват се капански турци. Турци. Няма да ти преведа на речението думите. Да, знам. Чекай, исторически музей, това е голяма работа. Браво. А ние толкова история имаме в нашия град и
Всички Хубаво е така тези неща да се съхраняват. Мога да ви разкажа за диаметрите за точници, ако искате. Да, разкажи. Да, Докато си умна.